Скъпи приятели на Фондация СИДАР, всички ние преминаваме през едно сериозно изпитание. Тревожим се за близките си, за бизнеса си, изпитваме самота. Живеем в несигурност, дори в страх. Притесняваме се колко още ще продължи това и се чувстваме безпомощни. Трудно е за всички ни, но ние можем да превърнем това сериозно изпитание и в една възможност. Възможност да прекараме повече време със семейството си, да общуваме по-често с близките и приятелите си, макар и виртуално, да преосмислим приоритетите си. Имаме още една възможност. Да помислим за хората, които иначе в забързаното ни ежедневие, като че ли остават невидими. Това са хората в социалните услуги. Ние във Фондация СИДАР се грижим за най-уязвимите и в тази кризисна ситуация ще продължаваме да го правим с цялата си отдаденост, така както сме го правили винаги. Служителите в нашите социални услуги продължават да се грижат денонощно за деца в риск и за младежи с увреждания. Взели сме всички необходими мерки, като засилена хигиена и дезинфекция, ограничаване на контактите с външни хора. Нашите служители не само, че трябва да изпълняват тези мерки, но също така трябва търпеливо да обясняват на децата и младежите защо не могат да излизат от вкъщи, да измислят нови занимания за тях, да ги успокояват непрекъснато, да бъдат до тях, така както всички ние сме до нашите деца. Хората в социалните услуги не могат да работят от вкъщи, защото те работят при децата и младежите в техните домове. Така че, моля ви, нека всички ние, които имаме възможността да останем в къщи, да го направим и да пазим тях. Нека пазим уязвимите деца и младежи, както и хората в социалните услуги, които всеотдайно се грижат за тях всеки ден.